Doamne, și mor de gufana, pres. Dar cum era? Триста и четыре метра. Сейчас стреляем от капака на колата, турбичка с пясък. Точно там, където сочи кръста. Има една оранжева турбичка. Я замерих, там е 300 метра. Но понеже оптиката ми е простреляна на 50 метра, трябва да зацеля извън скалата, някъде тук. Точно с цялата. Значи не мога да разбера дали уцелвам или не, не се вижда през камерата. Просто трябва да се сложи гонка, за да се чуе дали има попадение. Почти до него. Уцелих. Значи много е променен вятъра. На първи върти наляво, надясно. Още един опит. Значи стрелям през камера, това е абсолютно трудно при тая дистанция. Ето сега вятъра се усили. Ще дам по-голямо предварение.
Пак намаля. Точно в цялата.